Здравейте, казвам се Александър Атемин, а това е моята колежка Диляна и днес ще ви разкажем за малко по-интересни приложения на системата CRISPR-Cas, като логичната връзка на професор Василева, така че аз ще настъпя на много от нейните обяснения и надявам се да ви стане малко по-ясно. Да направим кратка рамка на това какво ще представлява презентацията. Аз ще започна с кратка уводна част, след което колежката ми ще ви представи всъщност как използва тя в практиката си CRISPR-Cas технологията и как е използвана за лечение на различни болести. В началото бих искал да започнем с едно видео, което нищо не виждате от него, но идеята е, че това е един филм, който някой от вас може би е гледал, други не. Но в този филм животни биват изложени на газ, който съдържа CRISPR-Cas и съответно това води до тяхната промяна. Те стават по-агресивни, по-интелигентни, по-големи и съответно започват да убиват хора, да ги ядат и да рушат градове. Сега, това е много страшна картина и надявам се до края на моята уводна част да ви убедя, че всичко това е всъщност научна фантастика. Сега, за да почнем да обясним какво представлява CRISPR-Cas, първо трябва да обясним геномно редактиране и ако разгледаме термина по-детайлно, ще видим, че той се състои от две части. От една страна геномно, от друга страна редактиране. Нека да започнем с първата част, за да можем да обясним какво означава геном, трябва да обясним какво означава ген. Гена, това е последователност от нуклеотиди, които биват преведени в една или няколко полипептидни вериги и това е най-малката единица на наследственост. Тоест, съвкупността от всички гени определят всеки един организъм на Земята. Какво той може да прави, какво прави или какво би могъл да направи. Сега, ако използваме тази метафора за диня, за да разберем какво означава генома, гените ще са едни семки от тази диня. Всички гени, които биват експресирани или биват преведени в белтъци, ще образуват неговия екзом. Но както виждате, това не е цялата диня. За да получим цялата диня, трябва да вземем абсолютно всички нуклеотидни последователности, като освен гените, които се експресират, имаме много ДНК, която е свързана с регулация, с структурно значение или води до част от остатък от еволюцията на всеки организъм. Сега, когато тази информация бива преведена в белтъци или бива прехвърлена в поколението, е нормално да възникнат грешки и за интереса на тази презентация ние ще се фокусираме само върху точковите грешки или точковите мутации. Това означава, че те биват от различен тип. Първо можем да променим кода, като заменим една буква с друга, можем да добавим ДНК или съответно да загубим, като тези грешки може да нямат абсолютно никакво функционално значение за белтъка, тотално да променят неговата функция или да доведат до нефункциониране на този белтък. Както може да си представите, няма организъм, на който ако се промени функционален белтък, той да се чувства добре. И всъщност това е идеята, и това въвежда нашия следващ термин – редактиране. Идеята на човечеството е да се намерят начини и техники, организми, които не се чувстват добре, защото имат увредена, загубена ДНК или повредена, тя да бъде поправена по някакъв начин. Всичко е започнало преди много години, като за първи път е въведен екзогенен елемент и както каза професор Василева, идеята е, че ние трябва да скъсаме молекулата на ДНК, след това да въведем елемент, който липсва или не е окей, за да може да получим оригиналната правилна ДНК. В годините това се е правило по различен начин, като логиката, която е вървяла, че първо сме намерили ензими нуклеази, които режат ДНК, но разпознават прекалено големи последователности. С времето сме започвали да намаляме последователности, които биват разпознати, но скоростта е много бавна и тук се появява героя на нашата история, именно CRISPR-Cas. Както каза професор Василева, тези две дами получават Нобелова награда за откритието на системата и това е съвсем нормална и естествена съществуваща в природата система, като функцията е просто да разпознава чужди елементи и да ги унищожава, така че да не увреждат на бактериите. Защото един бактериален вирус, който влезе и започне да превзема бактерията и да променя експресията й, тя няма да се чувства добре. Така че тази система е страхотна и нейната функция е да разпознава и да унищожава ДНК елементи. Ако влезне малко в повече детайли как точно работи, CRISPR-Cas системата се състои от две части, нуклеазата, която реже Cas и съответно разпознаваща или гайд РНК, упростено. Как работи? Тя започва да сканира ДНК, като намери специфична така наречена PAM последователност, ензимът се заготвя там и ако се получава свързване между ДНК и водещата или гайд РНК, тогава се осъществява двуверижно срязване на ДНК и съответно неговото унищожение при бактерии. Това е страхотно, защото вече имаме инструмент, който ни позволява да разпознаваме ДНК и да я срязваме. И което е по-важно, ние можем да променяме тази РНК, така че да разпознаем абсолютно всякаква последователност в ДНК. И от тук вече идват
всички възможни приложения, които се познават на системата CRISPR-Cas, като естествено има различни Cas ензими с различни функции и съответно различни RNA. Аз сега ще влезна съвсем в началото да ви покажа кои за мен представляват интерес от тези приложения и как те могат да бъдат използвани, но нека винаги ни стои едно на ум, че наистина тази система не е перфектна, има много проблеми, които са свързани с нея, но те се работи върху тях. И ако искате да ги обсъдим, заповядайте на кафе паузата да говорим какво може и не може. Първото много интересно за мен приложение е да използваме CRISPR-Cas не като ножица, а като детектор. Като към този детектор можем да сложим определена аминаза и това ни позволява да заменим CG2 в TA2 или AT-нуклеотидна двойка в GC2. Защо това е важно? Защото много голям процент от редките заболявания всъщност се дължат на една единствена мутация в един единствен ген. И ако имаме система, която може да поправи тази единствена грешка, съответно ние ще намерим лечение на много такъв от този тип болести. Друго много интересно приложение, отново да използваме ензима като средство, което разпознава, а не което реже, и към него да закачим транспозаза или рекомбиназа. Така, когато закараме целият комплекс на определено място, представете си, че имаме организъм, на който липсва цял ген. Това ще ни позволи този цял ген да го въведем в този организъм, без това да има някакви последствия за него и той пак да се чувства добре. И третото интересно приложение, ако всъщност ние удължим тази РНК, guide РНК, така че да я направим Prime Editing РНК, като този път използваме Cas за едноверижно срязване и към целия комплекс закачим обратна транскриптаза. Така, когато се получи разпознаване и единично срязване, полученото ДНК ще служи за матрица и в тази PEG RNA ще сме сложили елемент от ДНК, който нас ни интересува. Било то промяна или елемент, който липсва в организма. След като това нещо послужи за матрица, обратната транскриптаза ще синтезира нова ДНК, която ще измести старата и след поредица от други техники, свързани с рязане и оправяне на съответно въвеждане на тази промяна в другата верига, ще получи вече крайен продукт с променена ДНК, която е beneficial, т.е. с полезна за организма. Тъй като аз се занимавам основно с микроскопия, приложението, което на мен ми е най-интересно, е когато използваме CRISPR-Cas системата отново само като разпознаваща, но към нея сложим флуоресцентен белтък. Когато това стане, съответно, когато тя разпознава определения ген и ДНК започне да се нагъва в хромозоми, ние можем да видим точната позиция на този ген в цялата 3D структура на хромозомата и като микроскописти да видим как свети, което е супер. Това е много хубаво. Така, ако следвахте логиката на това, което ви разказвах, да се върнем обратно на филма, защото това е научна фантастика. От една страна, както виждате, системата CRISPR-Cas трябва да влезне в клетката, за да може да работи. А за да променим цял организъм, трябва да влезем във всяка една клетка на организма, което към момента не е възможно да стане. Друга причина, поради която това е научна фантастика, че използват газ, а доколкото на мен ми е известно, не е възможно да достигнем нужната концентрация на системата, така че чрез газ да се получат промени. Така че въпреки, че на мен филма ми хареса, обаче критиците не го одобриха, той е научна фантастика. Сега, това е кое не може да стане, какво може да става с системата, ще ви покаже моята колежка.